Здравейте! Чакай, давай. Петър Красимиров, Варна Тролдаун 25, втора квалификация. Добре, каква категория си? Адванс. Адванс, добре. Започваме да покажем с кривата рулетка от началото. Първа линия на 25 см, втора линия на 1,50 м. Широчина на линиите. Ето, другата. Да я покажем и не, тя май не е значение. Ето. Показваме. Минаваме към щангата. Мъжки лост 20 кг. Щипка 1 диск килограм и половина. Втори диск килограм и половина. Един 5 кг. Един 10 кг. Един 20 кг. Събери ги. От другата страна имаме същото. Щипка, две тежести по килограм и половина, една петица, една десятка, една 20. Общо 96 кг първи опит. Ето го младежа. Не, благодаря. Пеца, разчитам, че си готов. Пожелаваме ти успех. Готов ли си, Пеца? 3, 2, 1. 10 секунди, Пецони. 5 секунди. 3, 2, 1. Играта си. Хубаво на хубав греб го хване. Браво. Номер 1, браво. Браво. Намести си хубав грипа. Изпъни ръцете така. Браво. Отличен. Не бързай сега. Свали се долу, намести си хубав грипа. Браво, дръж. Слагай хубав грип. Изпъни ръце. Браво. Ето те. В играта си. Не остана. Ето те, бе. Браво! Браво, Пецони! 96 кг опит за момчето. Браво, Линко! Моля те, помоля нас се дръпнеш кутията е така пред тебе. Ета. Още малко напред са. Така, супер. Да, трябва да се вижда. След на щангата да бутни, да не такова. Тя няма пречи сега. Ето, така е добре, още. Ама ще си го запомня. Пеца, времето ти е 2 минути и 30 секунди, имаш още толкова да почиваш преди да почнеш. Браво, 96 кг. Какво ще правиш на 25? Чакай първо да го завършиш.
Ама сега знаеш колко, ако свършиш лоу-лоу, ще ти спра видеото. Само да се представиш добре. Не дай се измаря сега, можеш го. Абе, не сте написали тук или ти не знаеш? 20, 40, 60, 70. Там е твой. 20, Пеца имаше 1 минута и 10 секунди. Чуле? Пеца? Да, бе, имаме на минута. Една минута. Пеца имаш около 50 секунди. Пеца около 40 секунди имаш. Бъде готов. 3 секунди, Пецони. Можеш го. Правил си го вече. 25 секунди. Секунди, момче. 10 секунди. Не гледай там. 5 секунди. 3, 2, 1. Да. Браво, слизай. Не дай да бързаш. Така. Малко бързаш. Браво, Пеци. Браво. Така, почивай малко. Браво. Браво. Дръж същото темпо. Само не дай бързо толкова в началото. Браво. Браво, Пеци. Внимай, приятелю, снимаме. Давай сега. Давай бързо там, да. Браво, момче, не бързай. Не бързай в началото. Хубаво краката на стената и тогава мести ръцете. Браво. Ай, момче. Браво, връщай. Ай, Пеци. Ай, Пецони. Ай, Пецони, можеш. Браво. Браво! Така. Айде, момче, давай.
Браво, момче. Отлично се справяш. Имаш 4 минути и половина. Разтръскай ръцете. Добре си доста. Валя ти го брои и мисли си за нещо хубаво. Браво. Още 4 минути имаш, Пеци, давай. Давай, ще го затвориш, ще продължава, дръж също темпо и го затваряш, давай. Давай, момче, дай. Не се отказвай, момче. Айде, Пеца, не остана. Точно. Имаш 3 минути, Пеца, давай, момче. Можеш, давай. Абсолютно го затваряш. Давай. Сложи пръстите в дясната ръка. Айде, давай. Добре. 2-3 секунди. Айде, моето момче. Давай. Айде, Пеца. Давай. Тръгвай. Още малко влез в ролята. Добре, връщай. 35 секунди почивка. Айде, давай. Тръгвай. Добре, давай ще малко. Айде, връщай. Браво, моето. Айде, лягай. Отличен. Айде. 2 минути, Пеца. Перфектен си. 2 минути. Давай, това ти е. Концентрирай се. При една 20 вземи малко тук, като ще направя. Айде, моето, може. Давай си зор сега. Минута и 50. Давай. Минута и 20, давай, момче. Браво, давай. Минута и 10, давай. Браво, давай, изправяй се, давай, една минута. Давай, дигай главата. 31 остана, дай. Давай, Пец, дай. 4 секунди. Давай, Пец, давай. Мога да правиш, 19 стават. Давай. Давай, дигай главата. Давай. Дигай главата. Давай. Добре. Давай, момче. Давай. Давай, бе. Дай още 5. Давай. Почивка. Как
Лепо 20 кг. Леди, направо 120 кг. Чуле? Штанга 120 кг. Ще я покажеш, да. Имаш 30 секунди. Чакай! Добре. Ладно, натам може. 30 до кое? Има там моля да Да, отида. ама Валя отида. Всичките туалетни стези. Имаш 10 секунди до началото, ама си вземи още една минута. Къде ще го правиш? Защото излезеш от кадър. Веднага лапите да ми. Когато си готов, Не сега само да свърши. Колко трябва почне? ще да почнеш преди 20 секунди. Имаш камера? 20 минути. 5 минути ли? 6. Чакай малко. Колко трябва почнеш? И 14. Така че минута и половина. 5:30. Ако си готов. 15:30. Айде, хубава ди лактите напред. Браво, браво. Абе, лактите ти казах 1 милион пъти, бе, момче, мисли го. Имаш 3 минути и 50 секунди до края на времето. Кой е още малко? Само това искам от теб. Веднага. Стой. Okay. 20 секунди преди. Десет секунди си вземи и си ти. Штангата ти е лека. Лека ти е. Браво. Долу ще е веднага на подхода. Ето се. Имаш още време, спокойно. Дърпаш от тука. Дърпаш от тука. Колко има? 2 минути. Имаш 2 минути. Сега ще направиш един опит. 40 секунди. Ако не стане, спокойно 126. Минута и 40 имаш. Мисли си, че е 100 кг.
Ето те! Ето те! Браво! 50 секунди имаш. Моля да я направиш. Можеш, стой. И ще кажеш, че аз като така се заради. Деца. Спокойно, релакс. Колко трябва си направо? В играта си вече. 20 секунди. Чакай още малко. Ай, моето момче. Приближи я. Имаш ги. Лактите веднага. Ето те! Чакай, ето да видим щанга 20 кг, последна диск килограм и половина, Предните бяха тия. следващия килограм и половина, една десятка, първа 20-ка, втора 20-ка и другата страна също. Общо 126 кг, успешни на 123. Хоп, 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 хоп. Петър Красимиров.